Добър ден! Иска ми се да направя едно видео във връзка с финансовите потоци през есента, ранната есен, края на август, началото на септември, може би и октомври месец. Така че как ще се движат финансовите потоци в началото на есента. И тъй, как ще се движат финансовите потоци? Стабилно. Да, четворка пентакли. Проблемът на стабилността е тази, че няма движение. Тя стои на едно место. За някои хора през тези месеци ще бъде малко сложно, защото ще се опитват да натрупват някакви спестявания. Но спестяванията имат тази способност да се изплъзват и докато се опитват да натрупат някакви спестявания, най-вероятно не обръщат внимание на събития, свързани с допълнителна заработка, с допълнителни приходи и съответно не правят и необходимите дейности, за да получат допълнителни материални блага. И така, как ще се движат финансовите потоци за някои хора през четворка мечове? Да, има хора, които ще бъдат спокойни, тъй като ако нямат растеж, поне няма да имат загуби, както се казва, ще запазят спестяванията си в нивото, в което са, и най-вероятно средствата ще им достигат, обаче въпреки стабилността, вътре в тях ще говори гадното гласче на страховете за утрешния ден, и това е неприятната част на стабилността в парите, защото когато усещаме, че те намаляват, обикновено започваме да се борим, да си възвърнем загубеното. Когато има един стабилитет за дълго време, тогава не се бориме, тогава обаче започват да работят негативните мисли. И какво ще стане, ако случайно загубя част от спестяванията си? Значи оставете страховете на страни и започнете да действате. Има едни хора, за които финансовите потоци обаче ще работят много добре и те ще им носят щастие. Това са хората, които не обръщат толкова много внимание на финансите, а повече обръщат внимание на благата, които тези финанси могат да донесат. И тези хора обикновено са обърнати към близките си, към семейството си, гледат по какъв начин да им угодят и да ги направят щастливи, защото когато правиш другия щастлив, при теб също идва щастие. Така че благословени са тези, които умеят да се движат за другите, и при тях финансите ще вървят в широки потоци. Как ще се развиват финансите през началото на месеца септември, началото на есента? Просто прекрасно. За много хора ще има възможност да заработват повече пари от основната си дейност. Има хора, които ще променят работата си, ще отидат на по-високо заплащане, може би с повече работа, може да отидат и на управленска позиция. Така че хората, които имат възможност за израстване в кариерата, пожелавам им наистина голям успех, защото те ще могат да разширят своите финансови потоци точно през есенните месеци. И разбира се, още една карта на емоциите, благите вести. Има хора, за които ще има благи вести за техните финанси, т.е. през началото на август те ще получат известие за повишаване на заплатата или за разширяване на финансовите потоци. За много хора ще се проиграе картата колелото на съдбата, т.е. те ще могат по някакъв начин да променят своята съдба благодарение на разширяването на финансовите потоци. Приятно и успешно. Гаданието е съвсем общо, може да не резонира на всички, но който все пак е гледал това видео, явно тази информация му е необходима, за да продължи по-успешно напред. Който харесва видеото, за енергообмен може да натисне един лайк. Който не желае, поне почерпете някого като енергообмен. Приятно и успешно на всички през началото на есента.